Здравейте, драги зрители! Добре дошли в моя YouTube канал и днес ще играм Hokkai Stario. Какво ще правим днес? Ами като цяло може би ще направим евента и като цяло може да разгледаме честове, които съм пропуснал докато съм правил story мода. Така че да пристъпим към видеото. Виждате? О! Това съм аз! ОМГ! Това съм аз! Да, ето. Какво трябва да правим сега? Ой, бос. Салто, бейби. О, ясно. Ой, сега ще го убия. Дай. И сега той е негов ред. Гледа. Аз. Добре, той не ми да. Къде му е сблъска там? ОМГ. О, айде, едино фарча, айде, пайде ги те. Дай. Айде бе, дай аз да ги бомбя тук. Иде си. Как така бе? ОМГ. Той ми уби единия тюлен. ОМГ. Чакай малко сега. Айде, къде ги. Това е мега забавно. Добре. Окей. Чай се. Точно малко. Езе! Това се получи много добре. Добре, окей, ако. Искам още! Вече сме в играта. Къвто може. Сега. Има 3 атака, бе. Дай, пърчвам с него. Вземем го. Розовия кит. Георги Украсен. Айде. Давай да ги мачкаме. Не избатава. Давай, искам да ги убия всичките. Давай го този. Ще купуваме китове. Може. Що са ми само тия китове, бата? Дай ми този 8 демет. Тай. Черния морж. Така да е, в смисъл, да. Аз сега се замислям. Това нещо е там. Той е черния морж. Това не е самито е. Самите тели си е, брат. Брат, що сте те добавили пак в играта, бе, брат? Пак не мога да разбера. Айде, обгледнахме самото. Сега. Сега го изстрелваме тук. Уау.
Добре. Ей. Сами! Къде изчезна? Пак умря. Това е много зле. О, тук стана нищо много яко. Добре. Тук е много добре. Добре. Взема едно. Ти. Давай. Ей сега. Дай му. Ей сега. Айде! Сега. Добре, айде. Добре, направихме го. Продължаваме напред. О, арена мод ли е? Кой е това? Тук дигам ранг ли? О, аз тук ще ги цепя всичките. Това ще е онлайн. О, сега ги почвам. Дай. О, търсим опонент. Сега. Джиндерка ще пръса маняк. Сега гледай какво става. Той е първи. Значи. Дай. Дай да видя. О, нон-стоп, майка. Нон-стоп. Сега гледай какво става. О. Браво! О, то с носа. Този цели своите. Той не знае как да играе. Сега. Пръскам. Ай. Бой, аз трябва да взема 6 кита. Тъйде. Аз вече не правя разлика между кит и морж. Чилен. Така ли? Да. Моя. Да. Той не е много става, омага. Какво правиш, бе? Ай, сега. Втори морж. Иземе, чай, че му даме такова. Чак ще му помахна. Айде, пом ти маха. Айде, взимай, гъбите. Какво стана? Дай. О. Давай. Какво правиш, бе? Що там, бе? Мале... Съжалявам го. Ама така е, като играеш срещу най-добрия на моржовете, така е. Аз съм бога на моржовете, брат. Няма какво да стане. Добре, това се получи много добре.
Давай да ги пръскам. Какво прави? Айде, направо се предай, няма смисъл. Бога на моршовите, маняк! Бих ли? Бога ли съм? Маняка, дали ли ми са? Дали са.